Здравейте на всички, аз съм Емил Димитров. В този първи видеоурок за годината ще ви обясня как да се научите да правите силово набиране, или известно още на английски като Muscle Up. Но преди всичко искам да ви честитя 2017 година и нека за всички вас бъде изпълнена на първо място с много здраве, щастие и любов, защото тя е основен мотиватор да постигаме все по-високи резултати през годината. И нека пристъпим към изучаването на силовото набиране. На първо място, силовото набиране е многоставно упражнение. Какво имам предвид? Тук искам да вметна, че ако имате проблеми с китките, лактите, рамените стави или кръста, подхождайте с изключително внимание при изучаването, понеже може да се навлечете контузии или да събудите стари такива. Ще ви предложа 6 упражнения за загрявка на ставите. Първото е за китки. Изпълнява се последния начин. Кръстосвате пръстите и описвате въртеливи движения. Второто за китки е придърпване на китките назад. Третото е за лакти. Описвате с ръцете от лактите въртеливи движения напред и назад. Четвъртото упражнение е въртене на ръцете, този път от раменете напред и назад. Петото упражнение е усукване наляво и надясно, като се стараете ръцете да бъдат изпънати. По този начин ще бъде много по-голям маха и много по-добре ще загреете кръста, отколкото ако правите такива усуквания. Ръцете просто действат като тежест, като махало. И шестото упражнение за кръста е така наречената многоизвестна самолетна перка. Освен че силовото набиране е многоставно движение, то също така е дърпащо и бутащо, при което вземат участие голям брой мускулни групи от горната част на тялото. Но две мускулни групи вземат основно участие, или те са така наречените динамисти при изпълнение на упражнението, и това са широкия гръбен мускул, който взема участие при издърпването, и гръдните мускули, които вземат участие при втората част на набирането и сбутването в момента, когато сте над лоста. Както при всяко силово упражнение, което е изградено от повече от един елемент, така и при силовото набиране трябва да имате основна физическа подготовка, като за целта трябва да можете от 7 до 10 чисти набирания, изпълнени по този начин. Преди да сте пристъпили към изпълнението на което е било движение на лост, ви съветвам да използвате магнезий или пясък, за да предотвратите изпускане от изтърване на лоста за по-добро вцепление. И тогава може да пристъпите към изпълнение. При набиранията се старайте брадичката ви да минава над нивото на лоста, като минаването над нивото на лоста трябва да бъде постигнато само единствено чрез издърпване благодарение на мускулната ви сила, а не да правите набирането до половина и да се старайте да скачвате брадичката над нивото на лоста. Другото нещо, което трябва да можете, са от 7 до 10 чисти косички, изпълнени по този начин. И последните две неща, които трябва да усвоите, за да изпълните силовото набиране, са стандартно експлозивно набиране. Какво имам предвид под стандартно експлозивно набиране? То изглежда абсолютно като нормалното класическо набиране, но гърдите ви трябва да са на нивото на лоста и то трябва да изглежда по този начин.
Второто нещо, което трябва да можете, са кофички над нивото на лоста. Тук искам да вметна, че ако стандартният лост ви е висок и не можете да се изкачите, може да ги изпълнявате на успоредка и те трябва да изглеждат по този начин. И като за завършек на видеоурока ще ви покажа 4 начина да научите силовото набиране. Първият от тях е чрез нормално набиране. Спирате се в горна точка, правите мах с краката и се изкачвате над нивото на лоста и той трябва да изглежда ето така. Вторият от начините е като направите мах директно, когато сте в долна точка и чрез маха директно се изкачите горе. Третият от начините е ръка по ръка. И последният, четвъртия начин е изкачване директно от класическо експлозивно набиране, както бяхме показали по-рано. Само че с тая разлика, че трябва да направите завършека, който преминава в кофичка над лоста. Това беше всичко от мен. Надявам се да съм ви помогнал. Ако имате предложения за други видеоуроци, може да ги напишете долу в коментарите. Ако ви харесват видеоуроците, може да харесате страничката ми във Facebook. Това беше всичко от мен и до нови срещи!